Здравейте! Днес се навършва една година от формирането на третото правителство на премиера Бойко Борисов. По този повод от ГЕРБ отчетоха постигнатите успехи на кабинета за изминалата година, а от БСП обвиниха управляващите в непоследователни политики. Парламентът отхвърли предложението на БСП за намаляване на депутатските привилегии. От опозицията предлагаха основното възнаграждение на народните представители да бъде с фиксиран размер и депутатите да почиват толкова, колкото и българските граждани. От социалната мрежа Twitter препоръчаха на потребителите си да сменят своите пароли заради проблем със сигурността на информацията. Става въпрос за софтуерен проблем, който е довел до срив в защитата на паролите. Днес се навършват 75 години от рождението на футболната легенда Георги Аспарухов Гунди. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.